Давиде, няма и приказка, но ще изпълняваш всичко, което син ми пожелае. Мене ще питаш, за да се научиш. Ханъм, една стара гьорка е дошла. Вика, че била майката на Рубиня. Наложница, не е Рубиня. Доведи я. Лиляна, хайде, дръж се като жена на Бея. Лиляно! Навърнете! Какво сторила? Пропусти се, почерни къщата! О, Господ да те накаже! Не дей така! Не ще да я почернила толкова. Баща й прие голям от. Баща й приема, аз не съм приела нищо. Не съм я раждала, за да става кадъна. Всеки си има своя съдба. Ще трябва да я приемеш. Ако твоя щерка пристане на наше момче, как ще го приемеш ти? Аз щерки нямам. Жени не раждам. Само мъже. И те командват. Остави ни, Ханъм. Искам да й говоря. Не мога. Това е моят дом. За Лиляна отварям аз, когато син ми го няма. Айде, говори сега каквото имаш. Лиляна, щерка, ти насила ли или по своя воля? По своя воля. Е как? Защо нямаше ли за теб момче от нашите? Нямаше. И какво му хареса на този, че му пристана? За едните са рай ли е всичко? А какво? 3 сина имаш. Блъскат по полето по цял ден. Ще изгорят по ден да се оженят. Това ли искаш и за мен? Да похабя млада с правата, да изгоря до третата жътва. Това било значи. Лесното търсиш. Поне харесваш ли го този мъж? Харесвам го. Уважаваме, смеем се заедно. Какво повече ми трябва? Добре, разбрах. Сега си тръгвам и няма да ме видиш повече! Майко! Остави я, казъм, нека си върви. Ти направи своя избор.